съответно, така че до края на седмицата и други работни неговия брат, който вече ще изподира здравето. Да, още един ще има. Професор Гочев, да направим една реално виртуална визитация. Става ли? Сега, аз ще помоля само да... Сега, поради интернета можем да имаме известни затруднения на моменти по пътя. Тръгна. Да. Ще влезем в първа стая, за да видим една пациентка. Заповядайте след нас. На първото легло, професор Гочев. Това е... Магдалена Георгиева. Магдалена е това. Вчера съм оперирана. Днес съм вече в движение. Малко се разпада връзката, но... Се разпадна, Да.